Но това е глина, така ли? Това е кастарна глина. Ето тук даже се вижда и сламата малко. Имаш дишаща къща. Господин Фахърдинов, нали така? А, здравей, добри! Здрасти! Аз нали съм много любопитна и бързичко разбрах кой ще живее в тази къща, но сега търсих точно тебе да продължиш да ми разказваш за всичко, което ще се случи още тук. Да, ми аз въобще ти разказах вече как са изградени стените и какво следва след това, но само оти на това, например, какво е на пода. Да, какво искаш на пода? Да, разбира се. Значи на пода това са панели, USB панели, всеки знае за тях, но по-интересното е всъщност какво има под под тези USB панели, а това е това тук. Какво е това всъщност? Изглежда ми меко. Този панел го имаме тук отдолу, което дава уникална звукоизолация между двата етажа. Да. Едно. Дава ни уникална топлоизолация между двата етажа, две, и способства за акустиката в самата стая. Ако усещаш каква е акустиката тук, чуваме се много добре, а в същото време додолу няма да ни чуват никой. Идеално за хора с деца. Перфектно даже. Нали? Значи, много интересно. Искаш да ми кажеш, че всичкото това е много добро и не само като звукоизолация, както и ти го нарече, но също така казваш и, че няма да се губи топлината в тази къща. Да, абсолютно, защото тази къща е от сорта пасивни къщи, т.е. стената, която имаме с сламата, сламените панели, допълнително глината действа като акумулатор на печка, нали, още от едно време. Т.е. тя се нагрява, обаче да. Не пуска топлината да избяга навънка, а се нагрява и държи като глинената пещце едно топлината вътре в самата къща, което е уникално. Като тези големите печки хубавите, да, дето като да. Седнеш отгоре и върху нея, акумулираща печка. Приятно, да. Ще ти го покажа това къде точно се намира, да? Ще го снимаш тук. Къде е? Ела. Както си гледаме така стълбите, ето това са USB панелите, а да. Ето това отдолу е, ето това. Прилича ли ти? Да, разбира се. Направо честно да ти кажа, нямам търпение да видя как ще бъде завършена тази къща и как ще изглежда изцяло вече с интериорното решение и така нататък. Мога ти кажа, че ще бъде много цветна, пъстра, светла. Артистична, защото все пак вече знаем кой живее вътре. И мога да ти покажа също много интересни неща, които са свързани с цветовата гама. И така да дадем една загадка на това какво ще се случи тук. За мен ще бъде удоволствие. Да. Добре. Ама аз изглеждам сега много високо, защото съм стъпила на това. Извинаш, нещо поотрасна? Ти малко, да. Поотраснах, а? Издигна ми се в очите. Да, нищо, тъкмо така да ме гледаш, тралко ме в очи. Първо имаме уникална минерална боя, която човек сам си разрежда в къщи. Нейното предимство е, че може и сами да си я тонираме, т.е. ето това са тук различни видове цветове, които може да си ги изсипеме и съответно имаме без биоциди, без консерванти, без всякаква друга химия, да. Минерална боя, която изпълнява всички европейски норми за най-високо качество. Тази боя определено не способства за развитието на различни алергии, да. Нали, каквито са обикновените бои. Това, което е противоалергично всъщност, е може би изолацията, конопената вата. Това ли е конопена вата? Това, е конопена това вата, ли представлява? Да, тази конопена вата е от естествен коноп, който... Растението коноп. Точно така растение. Онова растение коноп от едно време. Растение коноп е един от най-старите материали, който се използва в строителството. Знаеме, че още едно време, преди 4-5 хиляди години се е строяло с конопени тухли. Да. И сега в момента това нещо се използва като топлоизолация. Другото нещо, което е влияе, нали, да няма алергии в дома, това са тези подови покрития, това са така наречените ни на нас добре познати килими или мукети. Но от кашмирска козя вълна. От колешките? От колешките. От колешките сте взели вълната? Да, не знам дали имаш колешки в Монголия. Не, аз съм си коза по принцип и имам колешки навсякъде. Това всъщност същия този мукет, за който говорим. Да. И този мукет може да се лепи, предполагам, върху всякаква настилка. Може да стават уникални дизайнери, но може да се налепи върху всякаква повърхност. Погледни отдолу. Аха. Какво е това? Какво е това? Коноплия или някаква изолация или какво? Това е юта с коноп, което е долната подложка, върху която всъщност се слагат тази вълна, да, тази да. Кашмирена вълна от козичките. Е. Да. Да, и пази страшно топло, нали? Вълната няма какво да си говорим. Това е най-добрия материал, с който може да се изолира едно помещение. Добре, а какво е това?
Това е глината. Може да, глината, която е с слама. Ето даже тук може да погледнеш колко слама има вътре. Тоест, това е умесената глина с слама. Точно така. Която се забърка с какво? С вода. С вода. Даваш го на децата, те си правят кал и не се шегувам, Хари. Това е нещо уникално. Имали сме, били сме в къщи, в които децата правят точно така с кал, обръщат си и си могат да сами да си замазват детските стаи. Такова щастие няма. Те взимат просто и с двете ръце. Вляз! Виждаш ръчичките на децата по стените. Казва се, лепи мама, докато ти е сладко. Добре, добре сега. Аз не че съм скептик, обаче слама на къща, ако дойде Кумчо Вълчо и я духне, или добре, айде да не е Кумчо Вълчо, но все пак е сламена. Ако нещо стане, да се запали една клечка, киприт и всичко заминава. Ми мога да те успокоя на 100%, защото Кумчо Вълчо, колко да са му големи белите дробове, не може да я духне, защото това не е сламена къща. Той имаме много сериозни дървени колони, които са от сухо дърво с много голяма плътност. Самата глина тежи страшно много, така че дори сега, за съжаление, нямаме тук един панел да ти го дам да го дигнеш. Той едно е такова нещо, обаче тежи 20 кг. Сигурно колкото тебе. Айде от мене пак, ако искаш. Добре, добре сега. Това ли са последно новите стари тенденции в изграждането на къщи? Завръщаме се отново към старото, търсиме го, опитваме да се слеме с природата, което от една страна изобщо не е лошо, а от друга страна, разкажи ни ти, това ли ни очаква? Това са 100% новите тенденции, не само в България, в цял свят. Насякъде почва да се строи все по-екологично, но това е свързано и с големия недостатък сега в момента на конвенционалните материали. Ще стават от това, че имаме голямо повишение на цените на електроенергията, много-много по-скъпи. Това ще се вижда и през 2022, и през 2023 и така нататък. Конвенционалното строителство става все по-скъпо. Ние, хората, които строим с естествени материали, ставаме все по-икономични, защото и обемите ни се дигат и по този начин може да си оптимизираме производствата. Тоест, то се отнася до цената, това е 100% един от факторите. Обкръжаващата ни среда става все по-важна също и за хората, които живеят в тези жилища. Тоест, ако имаме възможността да избираме дали ще живеем в една конвенционално жилище с една, не искам да я кажа, мръсна боя, но пълна с химикали, с много емисии, винаги ще изберем, разбира се, да живеем в по-екологична среда, защото това ни дава повече здраве. Много ти благодаря, че си ни представи тази екологична пасивна къща. И всъщност той, собственика каза, че ще ни покане, да я покажем накрая какво ще се е получило. Ще я покажем обязателно. И аз благодаря, че дадахте възможност да информираме хората за точно такъв вид строителство. Ако имат възможност да избират, нека си потърсят екологични материали. Дори само боята да се избере екологично, това е последния слой, който всъщност ние дишаме. Така че, ако не може да се започне и бюджета не го разрешава от самото начало да бъде къщата екологична, то да се стараят колкото се може повече екологични продукти да използват в тяхното строителство или пък в реставрацията на техните домове, за да са здрави. Бъдете здрави! Бъдете здрави!